Добър вечер! Утре до обяд ще има слънце, но по-късно купесто дъждовни облаци отново ще донесат дъжд в страната. Преваляванията ще започнат от сутринта над северо-западната част на Балканите, като през деня постепенно ще обхващат повече райони на юго-исток. У нас ще завали в следобедните часове и през нощта срещу вторник. Ще има и грамотевици. През деня вятърът временно ще се усили. Ще бъде обаче топло с температури между 23 и 28 градуса. Над планините също до обяд ще е слънчево, а след това ще има и краткотрайни валежи и грамотевици. Ще духа умерен западен вятър. Максималната температура на 2000 метра ще е около 10 градуса. На Балканите, с изключение на северо-западните райони, денят ще започне със слънце, но след това ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност и ще завали. На полуострова температурите са високи, но през следващите дни ще захладнява. А най-топло ще бъде и утре на Пиренеите. Там ще бъде и слънчево. Валежи в отделни райони, интензивни, грамотевични бури и временно усилване на вятъра ще има отново в Западна Европа. Значителни валежи се очакват и в Прибалтика, Източна Полша, Словакия и Западна Украина. У нас през цялата следваща седмица ще вали, възможни са и градушки. Интензивни и значителни по количество валежи се очакват особено в Западна България в сряда. Към четвъртък, петък, преваляванията в страната вече няма да са така интензивни, но температурите ще се понижават. Най-низки ще са те в четвъртък в западните райони, максималните ще са едва 12-15 градуса. В събота ще вали на по-малко места и то главно в следобедните часове. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!